България има нужда от сериозен брой работници от чужбина, за да може да стартира туристическия сезон. Какво налага вноса на работници от трети страни и как може бизнесът да привлече повече квалифицирани кадри в България? По тези теми редакторът Росен Стойчев разговаря с Жасмина Сараиванова, експерт в социален диалог в Българската стопанска камара. Да видим интервюто. Първият въпрос е свързан с тези данни, че трябва да внасяме работници от чужбина, специално за летния сезон. На какво се дължи това и могат ли външните работници да решат проблема с недостиг на персонал по Черноморието? Липсата на кадри, както квалифицирани, така и на сезонни работници, на всякакъв тип персонал, съществува от много години в България. Като трябва да отбележим, че това е проблем не само за България, но и за целия Европейски съюз. Поради това е и желанието на работодателите да внасят работници от трети държави. Като поне Българската стопанска камара от много години алармира държавните институции за това, че е необходимо процедурите, които са за внос на работници от трети държави, да бъдат улеснени, да бъдат направени по такъв начин, че да може по възможно най-гладкият път работодателите да могат да привличат тези така необходими работници. Като действително различни са причините за този недостиг на кадри. От една страна това е демографската картина в страната. И не само в България, в целия Европейски съюз има едно застаряващо население. От друга страна, поне колкото се отнася до България, например, има недостиг на някои професии, като средния медицински персонал, като заварчици и всякакъв тип технически персонал, което е въпрос свързан и с образованието, с професионалното образование. Така че когато говорим за недостига на кадри, така отправяме поглед към най-различни области и демография, и образование, разбира се, пазар на труда. Много работодатели, специално които работят на Черноморието, се оплакаха, че самите процедури много се бавят, че понеже потенциалните им служители от чужбина закъсняват заради получено разрешение, те може буквално да отменят сезона. Какви са решенията на този етап? Действително е така. Българската стопанска камара е в непрекъсната връзка и с посолствата, в които се приемат документите и се провеждат интервютата на тези работници от трети държави, които искат да работят в България. В комуникация сме с Министерство на външните работи. Така че се опитваме по всякакъв начин да помогнем на членовете на Стопанската камара, които в момента изпитват на гърба си този проблем. Трябва да има един синхрон между институциите. Трябва процедурите действително да бъдат скъсени в времевиите рамки, защото, както и вие споменахте, особено в такива сектори, като туризма, като ресторантьорството, летният сезон наближава, той е почти вече пред нас, в рамките на настоящия месец. Така че това се надяваме да може да бъде преодоляно с някакви бързи мерки, които да се вземат. Ние знаем, че специално когато говорим за туризъм, преди това много се обсъждаше, че доста млади хора, визирам ученици, ходят и работят по морето. Трябва ли да се намери някакво решение на база на това, т.е. да се улесни това, примерно да се компенсира с ученици, които да работят там, с по-различни правила? И да.
Разбира се, важно е и качеството на услугите, които се предлагат. Ученици действително работят, като тук има един доста строг режим. И Главна инспекция по труда е институцията, която наблюдава дали има нарушения. И има време, има възрастова граница, от която трябва вече да има възможност лицето да работи. Ние също в едни предходни периоди сме обмислили дали тази възраст не трябва и да се понижи, тъй като Международната организация на труда дава такива възможности. Разбира се, когато говорим за това, трябва да се има предвид, че всяка една работа трябва да бъде обвързана с психофизическото развитие на лицето и по никакъв начин един ученик, който е под 16 години, не трябва да бъде подложен на напрежение, което не е добро, не е подходящо за неговата все още крехка възраст. Тук действително големия проблем е и с професионалните училища, които следва да предлагат повече специалности, които се търсят. И както вие споменахте в самото начало, големия проблем в момента е вноса на работници от трети държави. Като тук трябва да се спомене, че конкуренцията между отделните държави, членки на Европейския съюз, да привлече тези лица е много голяма. И затова България не трябва да изостава. Трябва да разработи и да внедри вече на практика платформи, електронни платформи, чрез които да става това наемане. И от Българската стопанска камара сме една от работодателските организации, която полага всякакви усилия да предоставя и становища, и предложения на държавата в тази посока. А ние видяхме от какви страни се търсят, от Виетнам, Казахстан. Има ли въобще някакъв вариант, примерно, да потърсим някакви работници в Европа, да речем страни, които са извън ЕС, на базата на не толкова високите заплати, които даваме, примерно, в браншове? Такива работници се търсят и се наемат, които са от Европа. И понякога това и улеснява тяхното адаптиране на пазара на труда, защото много пъти те говорят с сходни езици на българския и могат много по-бързо да се приспособят и към изискванията на клиентите и самите те да се чувстват, разбира се, по-добре при полагането на труда. Така че по никакъв начин търсенето на работници не е ограничено до тези държави, които изброихте. Напротив, много работници от държави, които се намират в рамките на Европа, са търсени и биха били също така предпочитани. Тук става въпрос, разбира се, и за културни различия, за трудови навици. Това също трябва да отчитаме. За езиковата бариера да не говорим. А когато говорим за бизнеса, как се развива това бизнеса да е максимално приближен до професионалните училища, професионалните гимназии, университети, за да може да речем бизнеса съвсем отравно да си създаде своите кадри и да няма нужда да ги търси, а просто директно да ги привлече? Действително, бизнесът и средните училища, както разбира се и университетите, трябва да бъдат в непрестанна връзка. Бизнесът да казва от какви кадри има нужда, какъв е недостига на пазара на труда. И по този начин училищата и университетите да могат да приспособят към търсенето на пазара на труда и специалностите, които предлагат. Много е добре младите хора и техните родители също да бъдат информирани за тези въпроси, да има срещи, такива се провеждат. Не може да се каже, че не се провеждат. Има информационни дни, има кампании, които са насочени към точно тази информираност на младите хора –
за да не си мислите, че само определен тип професии са престижни и някои други няма да им донесат в бъдеще нещата, които те биха искали да имат. Напротив, някои позабравени професии се оказват, че са и с много по-високо възнаграждение и че са действително търсени, така че би било добре младите хора да се замислят върху избора си. Добре, а сега виждаме едно свиване в определени сфери. За IT индустрията се говори, че вече търсенето лека по лека намалява. Има ли някакви рискове, след като знаем каква огромна вълна хора завършиха точно програмиране, IT и така нататък? Има ли рискове с пада на търсенето да се създаде проблем с голяма група от хора, които са го завършили, а вече пазара не е толкова търсещ? Разбира се, в бъдеще може да се създадат подобни проблеми. За момента все още на българския пазар има търсене на високо квалифицирани кадри. Дори има на моменти недостиг на такива. И всяко време носи със себе си своите модерни тенденции в търсенето на определено образование и на определени професии. И настоящото време не прави изключение. Но разбира се, тук картината трябва да бъде разглеждана в контекста на дигитализацията, на цифровизацията и да се направи доколкото е възможно анализ за това в кои сфери изкуственият интелект все повече ще навлиза и в кои ще има по-голямо търсене на работна сила. Добре, и остана това как работодателите могат да решат проблем в определени сфери, където знам, че много млади хора излизат в чужбина, за да търсят работа, където е ясно, че е по-добре платена. Как бизнеса може да го реши, след като знае, след като има сфери, в които просто се предлагат ниски заплащания? Има ли въобще решение с някакъв диалог, по някакъв начин, примерно заплащането в дадена сфера да се търси, за да се спре този квалифициран човек да излезе? В момента българският работодател е отворен към това да дава все повече бонуси, да дава все повече привилегии на работещите, за да може да ги стимулира те да останат на работа, да може да преодолее текучеството, недостига на кадри, нагласата на младото поколение, пак ако говорим за тази част от обществото ни, да бъде активна. Като тук, освен задържането на тези кадри, тук само ще вметна, че през последните години има доста голямо увеличение на доходите. Има не само на минималната работна заплата, но изобщо на доходите в българското общество. Но има и друг момент, който е свързан с, разбира се, някакви нормални демографски процеси. В рамките на Европейския съюз има свободно движение на хора, така че то е един от отличителните белези на Европейския съюз и тук трябва да приемем, че така или иначе е нормално хората да работят в различни държави. Но аз смятам, че ако се направят подходящи стратегии и на държавно ниво, намерят се начини да бъдат привлечени отново голяма част от тези в много случаи високо квалифицирани на млади кадри в България, те ще имат тази нагласа.